И какво става, хора? Аз съм TrollGamer.bg и днес сме в сервера ToolJit. С мен е Real Foden. Кажи здрасти на YouTube. Здравейте. И днеска играем Hunger Games. В сервера на ToolJit Hunger Games. Ако го знаете, то браво на вас. Почваме след 5, 4, 3, 2, 1. Аз съм Бомбастик. И отново ви моля, нали, както винаги, кажете ми как да се оправя да тъпя фрапс, защото ми писна вече и трябва да открадна лъка, защото ще се ядосам. И аз не съм тим с този човек. О, имаш гащи, я ми дай, бе! Имаш ли други гащи или някакво? Нямам, нали каза, че не сме тим. Добре, аре. Така да бъде, на живот и смърт. Да сме вече. И аз почвам да събирам както винаги дърво, за да мога да се спася. И намираме чест, дами и господа. И в него май няма нищо, да. Тъпота. Глупостта. И гледайте, намерих Stone Sword. Stone Sword. Една минута имам и да си вземем дървото и да се офейкваме от тук, защото много ще мрем. Аз за трети път играя тая игра, но пак не разбирам смисъла. Бах ти, колко са бързите, аз не мога бера и един чест. Макар че много ме кеф тая игра, а пък не съм играл. Представете си. И само едно нещо нямам. Кое? О, гледайте, вече някой е слязал долу да го убием. Ха-ха-ха. О! Той му плежа плейт. И гледайте как аз търся плячката. И гледате, някакъв тук стои, може би мене дебни. О, ще умре. Умряхме. Някакъв хора, виждате как от началото ме уби, но ще гледаме Real Foden как умира. За похубаво. Ти как се гличваш в тия планината, е? Не се гличвам. При мен не се гличвам. Добре, аз ще видя тоя. Само искам да ви покажа това. Дами и господа, Diamond Chest Plate. Базикате ли с мене? И гледате, някакъв ще умре в лавата вече. 6 плюс ще му пишем. Или то не може да се умира от лава. Да, не може. Тъпота, глупостта на всичките в гроба. Глупостта, тъпота на всичките в гроба. Това е моята песен за гроба. О, вече имам 2 айрон гащи. 2 айрон гащи, много умно е, много умно. И да, той пак западна. О, 2 айрон гащи имаше. 2 айрон гащи. Знаеш кой е бил тук? Кой? Пелуел 58. Пелуел. Той човека... не е бил. Добре. Аз забравих, че тук може да се чупи. Добро утро. О, някакъв идва към тебе или не? Не идва. И човека си намери честа и си взе сворд, каменен сворд и пропусна някакъв чест зад него. Но да видим какво ще намери този път. Диня и друго ще намери ли? Май не. Дали ще види честа, който е там? Не. Той човека ще си чупи дърво и си фърли дървения сворд. Да отидем при Real Foden. Искам да го видя как умира. О, човека си намери 2 честа. Има ли нещо? Няма нещо. О, ти с Stone Sword. Внимай, има някакъв с Iron Sword, диамантен chestplate и сега ще кажа какво друго имаше. Чакай, той е другия. Пелел. И с... то другите. О, човек. Май идват точно към тебе. Да, точно към тебе идват.
Всички са двамата са насочени към тебе и сега ще преследват. Бягай, по-добре ти казвам. Ако искаш да оцелееш. Къде бе? Идват, зад тебе са. Сега ще кажа... Бягай, бе, какво чакаш? Има някакъв при самолета. Има... What? Къде е това, бе? А, човек, намерих някакво... Майко. Какво... Добре, да отидем при Алфа Один да му помогнем. Я терорист... О, и гледайте, терорист Крил срещу... О, терорист Крил умря. Валю да видим. Те се спряха някъде в селцето, отидоха те спокойно, но никой не те преследва. Добре, той тук спечели битката, да видим той къде е. Той се маха. Как така, бе, човек, мам? 5 стагнати голден гащи. Какво? Кой кит взе ти, бе? От никой, от чест. Ама не, кой кит ги взе? От никой, от чест. В чест имаш? Я виж на спална да няма. Аз ще казвам да не е някой да те наближи. О, наближава един! Брам! Наближава. На спална е. До спална е го. Има някаква енчантната книга. А с Stone Sword е. Ако искаш се обърни, ще го убиш. Ако си... Имаш ли Golden Apple? Да, имам. Давай, яш. Давай, атака. Атака. Напиши му тим. Атака! Я? Пиши му тим. Ли сме? Питай тим ли сме? Добре, няма да цепя, айде тръгвай с него. Добре. И той ще намери тим. What? Какво? Ще почна да го трепя на едно. Нинди! Две. Бой! Не, шегувам се, не. О, бой го, приби го във водата. Шегувам се, не бе. Сега докато бърка в честа, давай, бой го. Бой, дай му, няма воден. Ще го убиш. Сега ще кажа на колко е. О, чакай, аз стидох преди Пауели, не. Монстър. Yes! Убили го е. Да. Бах ти лакерадец си, човек. Какво имаше? Той не ти отнел нищо. Ти си на едно сърце ти отнел, нали? Има Iron Ingots, бе, вземи ги. Еги, Iron Ingots има това. Най-развитие за сега е не Пауели, ами Вильо или къв с Iron Sword. Да имат чест плети, то сляп-ли. Тук падна. What? И то спадна. Къде си? Yes, crafting table. Човек, не дей слиза долу. Сега ще кажа, ако има някой около тебе. Тук не. Тук не. И да, хора, това беше от мене. Аз бях TrollGamer.bg. Коментирайте, оценявайте, кажете ми как да се оправя в рапса. И ако искате още такива клипове, пишете в коментарите, ако изобщо някой ме гледа, и да ти кажа, че той е с дъмато и идва към тебе, към спална. Точно там идва. Не, чакай. Не, всъщност... Чакай, сега ще кажа. Точно... Къде си? Виж ма. Бягай, идва точно към тебе. Насочил се към тебе и яде, бягай натам, бързо. Бягай, че то се преследва. Имаш ли Iron Sword? И да, довиждане, чао.